злато и сребро нямам. Къща нямам. Кола нямам. Да ти дам. Но каквото имам, това ще ти дам. В името на Исус, стани и ходи. Вижте, тук ние виждаме, че всеки ден този инвалид по рождение човек го носиха пред вратите на храма, за да проси милостиня. Защо? Защото той имаше нужда, той очакваше от хората да му дадат нещо, както казахме. Този човек се препитаваше от милостинята на хората. И Словото ни казва, че този човек, когато видя Петър и Йоан, какво казахме? Че той какво? Очакваше. Очакваше. Знаете ли, днеска много хора, да ви кажа, повечето очакват от хората, отколкото от Бог. А уж казваме, ние вярваме в Бог. Нали? Ако някой човек е изпаднал, примерно, в нужда и без пари, че много често така да че се случва, при нас ромите, нали, казваме, ето, дай ми 20 лева. Другия казва, добре, сега нямам, в понеделник ще дам. И този човек какво прави сега? Понеже приятела му обеща, че ще му даде в понеделник тези 20 лева, какво прави този човек? Той се надява. Той се надява, но и очаква. Така ли е? Сега, ако твой брат ти е обещал, че ще даде тези парички в понеделник, ти като вярваш, колко повече трябва да очакваш от Господа, който може всичко да ти даде. Имаше една случка, брати и сестри, когато затвориха Петър в затвора, и ангел го освободи. Защо? Защото църквата се молеше усърдно. Така ли? Какво искам да ви кажа? Те се молиха, но не очакваха. Защо ви го казвам? Защото имаше само една слугиня на име Рода, която се молеше и тя с църквата, но тя очакваше. Защо ви го казвам това? Защото когато Петър отиде да хлопа пред вратата на Мария, Йоановата майка, той хлопаше и тази слугина отиде и казва, това е Петър. И отиде да съобщи, че Петър е дошъл. Тя казва, ти луда ли си?